Здравейте! Включване от Грамаданчо с Through the Ages, A New Story of Civilization на Влада Хватил. Този път няма да показвам цяла игра, само финалния ход и защо не няколко думички обяснение. Зареждаме играта, т.е. това, което остана от нея, защото това е само финалната фаза, когато се оценяват финалните 6 или колкото са събрали евента след края на играта. И така, първия е Impact of Wonders. Тук получих само едни 11 точки. Една точка повече от първия, жълтия, така че не можах да наваксам кой знае колко много. Бърз поглед върху нещата и, както виждате, червения е на доста малко точки. Защо? Защото го понабихме. След това съм аз, тръгвам от трета позиция, синия и жълтия. Мога да покажа всъщност какво бе състоянието. Ето с червения. Няма му и хората, нещастни са, не може да се развие, въобще трагедия. Трагедия беше тук. Аз, както виждате, тук имам науки, които подпомагат и открития, и военното дело, и строителството, и самото ръководене на държавата. Имам висок левел от лаборатории, но това е естествено след като съм Бил Гейтс. Производството ми на ресурси е добро за рудата, за храната не чак толкова и само плюс 3 култура на ход. Синия, както виждате с Сид Майер и всички тези 4 лаборатории, получава доста култура на ход, което е доста, доста добре, защото го изкачи нагоре в класацията. Колко нагоре, толкова, че сега стартира от второ място и, очаквано или не, наш приятел жълтия с начало Ганди в последния ход е първи. Той имаше така по-добър приток на култура по време на играта. Построи някои чудеса, имаше и тук, както виждате, и някои колонии. Но да се върнем на финалните 6 карти, първата от която вече изиграхме, Impact of Wonders. И така, все още съм доста назад с точките, доста, 13. Отиваме на следващия евент, Continue. И тук Impact of Population, да си признаем, всеки път съм зле тук. Т.е. винаги съм зле. Защо така става, не знам. Само 2 точки, докато жълтия има 10. И вече изоставането е 21 точки. Продължаваме с следващия евент, който е Impact of Strength. Тук знаех, че ще бъда доста добре. Аз го заложих този евент. И плюс 15 точки, понеже съм с най-много сила. Но за съжаление, жълтия е на първо място, на второ място и получава 10 точки. И така успявам да смъкна само 5 точки от разликата от 21. И в момента имаме 16. Продължаваме с четвъртия евент, който е Impact of Competition. И тук за военната мощ, за различните юнити, които имаме. Това всъщност ме кара да изостана с 2 точки от жълтия, защото той има 10, той има 12, аз имам 10. Този евент отново бе заложен от мен. Може би не чак до толкова правилно.
Impact of Balance. Да, тук съм зле, имам само плюс 4 точки. За щастие обаче и жълти има само 4 точки. Големият печеливш в случая е синия, който получава плюс 12 и всъщност почти се изравни по точки с жълтия. Аз се изоставам на 18. И сега, последният евент. Да го видим. Той е Impact of Technology. Много технологии открих накрая и ето затова получавам цели 24 точки, което ще рече 8 технологии от трето ниво съм открил. И всъщност това е крайната евент карта, която имаме да резолвнем. И макар много близко до жълтия, който стана вече втори, аз съм си все така на трето място, защото изоставам на цели 4 точки от синия. Но с кого играе? С Бил Гейтс. Бил Гейтс с неговите фундации, с неговите чипове и така нататък, които ги слага наляво и надясно в населението. Има спящи агенти и те се активират в края на играта. И хоп, 6 точки отгоре и имаме нов победител, нов водач. Това е Грамаданчо, само защото Бил Гейтс спомогна процеса накрая от неговите лаборатории. Но всъщност Бил Гейтс това, което прави, е накрая на играта скорвате култура равна на продукцията, която правят вашите лаборатори. А те правят продукция толкова, колкото им е левела. Тоест, две лаборатории от трети левел, 2 по 3, 6 и това бяха финалните точки, които получих аз. Беше добре. Чао от мен.